अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता खुतबे में मैंने Миналия хутбе аз от Сура Фатиха стих Ияка на'буду ва ияка настаин от тълкуванието на обещания Месия съм обяснил. Това е много голям милост на Аллах, че Той на нас ни е даде възможност, че ние да вярваме на нашия имам, обещания Месия, от когото ние сме учили, сме разбрали от него тънкостите от Коран Керим и от исламска религия. Много писма съм получила след този хутбе. Много писма съм получил, че ние сме разбрали тънкостите, обширно обяснение за Ияка на'буду ва ияка настаин и след това какъв интерес или вкус сме чувствали в молитвата, когато сме повторили в нашите молитви Ияка на'буду ва ияка настаин. Някои арабски хора от арабските държави те са писали, че обещания Месия, Хазрат Месия Мауд алейхиссалату вассалам, книга, който е Калмату Садикин, те са чели са преди също, но когато сме чули от вас, ние, които обяснение и знание сме получили, все едно така личише, че ние не сме чели тази книга. Хазрат Месия Мауд алейхиссалам книга или учението на Хазрат Месия Мауд алейхиссалам наистина е така, че това ние често много пъти трябва да повторяме неговите книги, да четеме. Когато много пъти четеме една книга, нови теми се откриват пред нас и в Рамазан месец. Винаги човек обръща внимание към молитвите, но затова темата за молитва веднага влиза в сърцето и това тема за молитвите, за и обяснението на обещания Месия на Хазрат Месия Мауд алейхиссалам. Днес също ще продължавам същата тема. Миналия хутбе аз съм чел един абзац от Хазрат Месия Мауд алейхиссалам от обещания Месия. Резюмеш, сега ще повторя, че Ияка на'буду това е най-чисто нещо и в това нашето внимание обърнато към това, че ние да бъдем чисти хора на Аллах, скромни хора на Аллах. И в Ияка настаин означава, че постоянността и силата и редовно се моли, че Аллах Таала да ни помогне,
और सुबात कदमी भी И това, което здрави стъпки и постоянността също, това идва от Аллах Таала. Ако няма постоянността, ако няма нашите стъпки силни и здрави стъпки към молитва, тогава не може да получиме това, за което ние молиме. И ако милостта на Аллах Таала няма да бъде и подкрепа и помощ няма да бъде към нас, тогава пак след няколко години без интерес намаз ще има и без като молитва така ще бъде, че не е молитва, намаз не е такъв, както трябва да прави. И някои хора пак са писали, че в Рамазан месец имаше така, че в Рамазан месец, както традиция има, че правихме молитви и после след това същото е станало както обикновен живот, но нашите молитви нямат сила, няма интерес, няма внимание. И когато в това Аллах Таала ни е даде възможност, шанс в Рамазан месец, че ние много да молиме с интерес, с цялото внимание и с цялата сила и с постоянността, тогава Аллах Таала ни е учили една молитва Ияка на'буду ва ияка настаин, за да разбереме и да показваме от себе си, че ние сме скромни хора на Аллах, ние сме вярни хора на Аллах. Ако няма постоянността в молитва, тогава ние не сме хора на скромни хора, вярващи хора на Аллах. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е казали, че да бъдете хора на Аллах и да имате силна вяра. Ако не е това, тогава какво трябва да има в един момин, един вярващ човек? В едно хутбе аз съм ви разказал, че от това личи, че това е, че един момин, един вярващ човек трябва да знае, че той каква е тази сила и как може да получи тази сила, който Аллах Таала иска, къде трябва да имаме здрави стъпки и как трябва да бъдат тези здрави стъпки. Ако не знаеме това нещо, тогава вярващи хора, близки на Аллах, как трябваше да бъдеме, тогава човек е такъв, както в тъмнина, той с широки ръце върви и не знае, че неговия път къде е, и такъв начин тези хора, които не знаят, че какви ибадети и какви молитви трябва да прави и какви пътища трябва да върви, какъв начин трябва да моли. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, ни е казали, че за това задължително е, че знанието и напътствие. Винаги да молите Ихдина сирата мустақим, че за това Аллах Таала ни учили тази молитва в сура Фатиха, че Аллах Таала е Аллах Таала да слага беркет в човешките молитви и на техните ибадети, че тези хора, които търсят пътища към Аллах Таала винаги на тях напъства и винаги е милостив към тях. Затова Ихдина сирата мустақим е за това, че тази сила да получите и да знание да имате за тази сила и постоянността в тази сила, че вие да бъдете скромни хора на Аллах, вие да бъдете близки на Аллах и да стигнете на високи нива, които Аллах Таала желае от своя човек, от вярващите хора. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е казали резюме на трите молитви Ияка на'буду ва ияка настаин, Ихдина сирата мустақим, че когато човек с цялата сила, с цялото внимание, от цялото сърце, докато не получава един вкус, до тогава един вярващ човек, един момен човек не може да бъде спокоен и да отказва и да не мисли, че аз вече съм спасен или аз получих моя целта. Или да разбере, или да мисли, че аз съм стигнал вече на тези нива, които Аллах Таала е желаел от нас.
тези нива, които един вярващ човек иска да стигне на тези нива или да получи тези нива, когато това такъв начин ще мисли един вярващ човек, един момин човек, че ние няма да седиме спокойно до тогава. Докато ние няма да стигнем на тези нива, докато няма да намериме тези пътища, които водят до Аллах Тала, тогава такива моменти, такива вярващи хора напред върват, тогава в сърцата има обичта към джамиите, тогава тъгуват за своето молитви, че да бъдат постоянни в молитви, тогава грижат за постите. Тогава след Рамазан месец, когато Рамазан месец ще свърши, пак ще има същия интерес, същото внимание, същата тръпка, както аз съм чел, че една тръпка да има към молитвите, тогава така ще продължава, както миналия хутбе. Аз съм казал, Ияка на'буду ва ияка настаин молитва. Малко съм обяснил за тази молитва и различни важни точки, които Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия е тълкували, разказали. Ние сме обяснили на вас днес пак на тълкуванието на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, Ихдина сират аль-мустаким, какво означава, какво е тълкование, какво е духът на Ихдина сират аль-мустаким. От това личи, че Ихдина сират аль-мустаким, молитвата е толкова обширна молитва и в нашия всеко едно дело, как тази молитва е обиколила в всичките нашите дела. И първо искам да чета един абзац от книгата, че кои хора може да бъдат напъствени или кои хора са, които знаят истински прави пътища към Аллах Тала, как може да върват или как да върват на правия път. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, Крамат Садикин, една книга има. Аз искам да превеждам, това е арабска книга, искам да превеждам в сура Фатиха. Той е писал, че Аллах Тала на своя мусулмански хора е училе. Значи неговото учение това има, че о, моите хора, вие сте гледали евреите и християните, вие да не правите, да не бъдете като тях и да не вършите като техните дела и намаз, да бъдете постоянни в молитва и да страхувате от Аллах и от Неговия пратеник, иначе Аллах наказание ще постигне на вас и като евреите и като християни да не бъдете, като те не са изпълнявали на заповедите на Аллах Тала. Вие да не бъдете такива и защото на пъствие от Аллах Тала без молитва и без милост и без постоянността не може да стане, докато няма да бъдете постоянни в молитвата, докато няма да плачете, не е възможно. И още нещо, Аллах Тала е посочиле, че напъствието е едно нещо, което идва от Аллах Тала. Докато Аллах Тала самия няма да води по правия път и докато няма да бъде от тези хора, които са напъствени, той никога няма да бъде правия път. И също това е казане, че няма ограничение за напъствието и човек чрез плачене, чрез молене пристига до там и който е забървиле молитва или не е постоянен в молитва, той е изгубил тази стълба, който стига до Аллах Тала. И който е постоянен в своите молитви, тогава той е получил своето възнаграждение, своя милост от Аллах Тала. Значи тези са съвети за един момин човек, който търси напъствие от Аллах Тала, че молитвата и постоянността силно да бъдат с нас и никога да не забравя тези две неща и винаги да не мързелува, да върви по правия път. Помнете това също,
че постоянността в правия път трябва да има нужда от дуа, от молитва и от плачене. Че човек да плаче пред Аллах Таала, без това не може да бъде. Ако няма да молите, ако няма да плачете, тогава вашите врати са затворени за напътствието. Защото напътствие човек чрез своя сила не може да получи. Това идва от Аллах Таала. И е казали, че това да бъде винаги пред вас, че няма ограничение за напътствието, че ние сме получили вече напътствие от Аллах Таала, че вече сме стигнали. Вие не може да казвате, че аз вече съм праведен човек, вече без грешен съм. Никога не може човек да казва, защото винаги нивата са високи и по-високи и по-високи. И когато ограничение няма, тогава тези молитви винаги нуждаят една стълба. И винаги един момин, един вярващ човек трябва да помни, че само временна молитва не може да спаси, не може да напъства. Истински напъствени хора тези са, праведни хора тези са. На техния език постоянно винаги повтори молитви и споменават на Аллах Таала. И както миналия седмица хора са обърнали чрез моето речта към молитвите. И това постоянно ние трябва да, в нашия характер трябва да стане, нашия навик трябва да стане, за да вървиме винаги на пътствието на Аллах Таала и да бъдем праведни хора. И винаги трябва да опитваме, че да стигнем високи нива и по-високи и по-високи. И после той обещание Месия ни е обясниле, че Сирате Мустаким какво означава, че Сирате Мустаким арабско тълкование това е, че правия път означава това, че правия път да бъде и значи в правия път да не има някакви трудности, някакви такива неща, които са вредни и път това да бъде, който за един посока върви. Не че едно място човек да мисли, че да колебае, че сега ляво да върва или дясно да върва или и този път такъв да бъде само и само да води правия път до Аллах Таала. Това означава Сирате Мустаким, значи правия път, който показва, че където трябва да завиваме, тази път да показва, че тук трябва да завиваме. После обещания Месия е обясниле, че какво означава Ихдина Сиратал Мустаким. Суфи хора как тълкуват и казват, че уду, тръпка, сила и намерение, всичко да бъдат заради Аллах Таала и своите чувства и своите интереси да бъдат да бъдат като мъртви и намерението на Аллах Таала да бъде над нашия намерение и който хора е такъв начин отиват при Аллах Таала. Молитва, който е дуа, цялата молитва е цялия намаз е като дуа. Аллах Таала е казал, че това е най-важно. Така също на човешкия име означава постоянността. И името означава, че чрез постоянността той показва своите различни сили. Значи, ако ще бъдете постоянни в своя молитва, ще вървате по пътя към Аллах Таала, тогава вие ще имате успеха и откривате нови неща. Значи, когато Ихдина Сиратал Мустаким, когато човек прави тази дуа, тази молитва, тогава вие трябва да мислите, пред вас трябва да имате заповедите на Аллах Таала, че какви неща Аллах Таала е забраниле, какви неща Аллах Таала е позволиле. Трябва да гледате заповеди от Коран Карим и трябва да грижите права на Аллах Таала. И трябва да грижите права към хора също, към човечеството, защото права към човечеството водят ни към Аллах Таала и когато така ще бъде, тогава молитва Ихдина Сиратал Мустаким ще бъде глас на сърцето.
тогава постоянността, нивото на постоянността ще постигнем. हासिल करने की तरफ Тогава ще получим свършени неща от Аллах Таала и свършени сили от Аллах Таала. Тогава човек ще бъде близо до Аллах Таала и тогава Аллах Таала ще приеме неговите молитви. इंसान जब इस्तिकामत दिखाते Човек, हुए когато показва постоянността झुकता चला जाता है и винаги моли, че Аллах Таала да ни води по правия път и само моли от Аллах Таала, тогава тези хора са върват на по правия път, значи на сирате мустаким. Хазрат Масих Мауд алейхи салам още обяснява, че дуа, начин на дуа това е, че двете велики имена са да бъдат събирани и те да водят до Аллах Таала, да не бъдат към другите богове. Можете може идол да не бъде от вашите мечти и тогава вкус ще има от тази дуа. Когато човек казва Раббун Аллах, и когато човек такъв начин ще моли и да бъде постоянен в молитвата, тогава Аллах Таала дава на него възможност, че той да моли. И това е тази възможността, която от Аллах Таала удуни астаджиб лакум, че Аллах Таала е казал, че вие да молите от мен и аз ще слушам вашите молитви, но условие е постоянността и Аллах Таала да вярвате, че Аллах Таала принадлежат на Аллах Таала всичките сили и Аллах Таала. Хазрат Масих Мауд алейхи салам също е обяснил, че молитва е над всичките нива. Кой иска на кое ниво да стигне, той трябва да моли. Значи резюмето това има, че ихдина сиратал мустақим на човек на всекаква трудност, от всекакви трудности отдалечава молитвата или решава молитвата всички трудности и на него изкарва тази молитва от тъмнина и вкарва една градина, която е пълна с плодове. Аллах Таала такъв начин, когато човек моли, Аллах Таала дава на тях хайр и беркет, значи добрина. И тези хора, които до последния миг не са оставили молитва и не е възможно, че тези набожни хора да забравят молитва, може те са пророци или избрани хора от Аллах Таала, защото тези нива без мярка са, защото те върват и напред. Затова Аллах Таала е училе на своите хора тази молитва и е казале, че това е основа на намаз, за да хора да получават пълна полза от това и да вярват едно Божие и да помнят обещанието на Аллах Таала и да бъдат спасени от ширк, значи в сравнение с други богове с наред на Аллах Таала. И всеки един мусулманин трябва да моли това. Това е една молитва, която няма ограничение и няма никаква този човек да бъде благословен, който е постоянен в своя молитва, с наранени сърца, където кръв тече и те са търпеливи и с постоянността, който молят и с болка и с тръпка, който молят и са постоянни в този молитва. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казал, че това е тази молитва, чрез който човек получава всекакви беркети, всекакви блага. И в тази молитва Аллах Таала е дал много благи вести. Хазрат Масих Мауд алейхи салам обещания Месия е писале напред. Това резюме, аз ви казвам, че тези всички хора, защо е задължително, че такъв начин да молят, защото човек във всекакви трудности, всекакви проблеми спасява тази молитва, значи намаз.
различни в живота на човешкия живот, различни начини дявол идва и отклонява от правия път. Ако от сърце излезнало е Ихдина сират ал-мустаким, тогава тази молитва ни спасява от нападението на дявол и днес това време, когато света отдалечава от вярата, това е една много прекрасна и голяма молитва, който на човек води по правия път. Само условие, както преди малко съм казал, че да бъде постоянен в своите молитви и да търси помощта, подкрепа от Аллах Таала. Постоянно, даже ако с чисто намерение някой човек може какъв религия изпълнява, ако той е на Аллах Таала от чисто сърце, чисто намерение от сърце ще моли и ще казва: Аллах, напъствай ми. Аллах Таала ще напъства на него. Аллах Таала напъства и други религии, не само мусулмански хора, и на тех показва правия път. Само условие това е, че намерението да е чисто. От сърце трябва да молите. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че пророци са получили обичта на Аллах Таала чрез тази молитва, че кой човек е, на кой ниво той е, колко му повече ще плаче и колко повече ще от сърце ще плаче, Аллах Таала толкова ще даде на него беркети и блага, че тези, които претендират, че ние сме праведни хора, не е възможно че те да забравят тази молитва. Даже пророците и пратеници на Аллах Таала е задължително тази молитва е била, че техните нива никога не се свършват. Те върват и напред. И всеки един човек, който има връзка с Аллах Таала, може от коя вяра е, това е защото възнаграждението на Аллах Таала няма ограничение. Никога не свършва. И затова един човек трябва да търси това, че едно ниво ако стига и трябва да желае за по-високо ниво. И когато стига там и трябва да търси и още по-високо ниво. Затова Аллах Таала ни училе: Ихдина сират ал-мустаким, води ни по правия път. И после продължавале обещания Месия и писале, че еднобожие също е свършеността на еднобожие е чрез тази молитва, че който пътища Аллах Таала ни е обясниле. Винаги трябва да отиваме при Аллах Таала и от него трябва да търсиме подкрепа и помощ. Той също може да ни води по правия път, никой друг не може. Освен него, никой друг не може да ни води по правия път. Затова всекакъв човек, човек, който е който иска да търси правия път чрез условията на Аллах Таала, който той ни е обясниле, и за това, че той да стигне на високите нива, че Аллах да бъде милостив към него, Аллах да бъде близък на него. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни е казали обещания Месия, че истинския вярващ момент човек този е, който от сърце и с цялото внимание и интерес да моли тази молитва. Както съм казал, че всекакви хора, това е задължително, всекакъв човек, че той да моли тази молитва, тогава на тази молитва важността е много по-висока. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам още повече обясниле, че седмата истинността, който е в сура Фатиха, Ихдина сират ал-мустаким, това означава, че покажи ни този път, правия път, и да бъдем здрави и постоянни в тази молитва, който да не води на някой друг път. Това означава, че истинския молитва на човек това има, че той е да търси пътя, който да води на Аллах Таала, до Аллах Таала. Тогава закон това е, че да имате да използвате тези средства, с които вие ще стигнете тази ниво. Това е закон на Аллах Таала, че който Аллах Таала да стигне до Аллах Таала, тези средства да използваме и тези пътища да вървиме, които водят ни до Аллах Таала. И ако човек така върви правия път и правилно, както Аллах Таала е казале, тогава самия той ще стигне на тази цел. И не е възможно, че да забравяте това път, който са като средства. Така може да получите вашия цел.
बंधा हुआ चला от началото на Аллах Тала закон това е, че всеко едно нещо има една рецепта или един начин, докато човек няма да използва тази начин или тази средства, не може да получи това. И затова има опит, труд, молитва, плачене. Това е Сират Мустаким, правия път, който човек не опитва, че да върви на правия път или въобще не интересува да върви по правия път. Тогава този човек е пред Аллах Тала един лош човек и той е, ако търси, че Аллах Тала да дава на него рая и правия път, тогава мъдростта това казва, че човек най-първо трябва да търси Сират Мустаким и след това най-велика молитва, който праведен човек нуждае, това е Сират Мустаким, че о Аллах води ни по правия път. И още обяснява обещания Месия Хазрат Масих Мауд алейхи салам, че обещание, че Сират Мустаким, какви нива трябва човек да опитва да постигне. Хазрат Масих Мауд алейхи салам обещания Месия ни е казале, че това пред силната вяра това е, че когато човек обича на своя милостивия Аллах и да е доволен от неговото удоволствие и да представи пред него сяло от глава до петите пред Аллах Тала и освен това никъде не търси помощ и само на него да търси помощ и само пред него да плаче и от него да търси помощ и от безсъзнание да бъде в съзнание и да върви по правия път. И обичта на Аллах да бъде във всекото едно, всичките вени, както кръв тече, така обичта да има на Аллах Тала в него, в своето разум, в своите органи на тялото, своя обичта, своето всички дела. Той е да обръща към Аллах Тала с всичките тези неща. Той е, освен Аллах Тала, обичта на Аллах Тала не мисли нищо. Той следи на своя любим заповеди. И съвети, че един Сират Мустаким, който е един истинския вярващ праведен човек трябва да прави, той получава и светски живот, и отвъдния живот също. Значи той украсява своя светския живот също и в отвъдния живот също. И това трябва малко от труд. Трябва да излизате от безсъзнанието и бъдете в съзнанието, защото това е един мързел и едно безсъзнание, че когато човек не интересува за религия или не разбира религия, в сърцата да имате обичта към Аллах Тала и когато обичта ще има, тогава вашите молитви, вашия света ще бъде тогава религия и тогава всичките дела ще бъдат заради удоволствието на Аллах Тала. И после обещания Месия е казале, че да бъдете на пъствието на ислама. Три неща има, човек трябва да разбере, без тези три неща не може да бъдат напъствени хора. Че какво е напъствие, какво е праведността и какво трябва да човек да прави, че да постигне на праведността. Първо е Коран Карим, който е книга на Аллах Тала, по-голям или по-свършена книга няма освен Коран Карим, който е пазена от всякакви съмнения. Второто суннат. Суннат означава Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, делата на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям са, който в себе си има една дисциплина и това винаги е вървило чрез заповедите на Аллах Тала, както думите на Коран са на Аллах Тала и делата чрез Коран Карим вършени са на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Значи и това е от началото на Аллах Тала характер, че когато пророците, когато
लोगों की हिदायत के लिए लाते हैं, когато те представят думите на Аллах Таала, тогава чрез своите дела те показват, че така Аллах Таала желае. Техните дела показват думите на Аллах Таала, значи техните дела са чрез думите на Аллах Таала или чрез заповедите. Това е много ясно, вече личи, कॉल पर че आप भी अमल करते हैं। че самия Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям или другите пророци сами изпълняват думите на Аллах Таала чрез своите дела. И третото е праведността, хадис. И хадис това означава, че който думите на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям са, това е чрез век и половина някъде са събрани след смъртта на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, един век и половин чрез последователи са събрани, това означава хадис. Значи тези хадиси, които са Коран и от суннат, значи от делата на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям не приличат, те не са. Ние не сме като ехле хадис, че суннат и хадис са едно нещо, защото те различни неща са и това са напътствието за праведен човек. Когато човек моли един сирател мустаким, тогава трябва да гледа пред себе си тези три неща. Това водят на правия път, че човек да има силна връзка с Аллах Таала. Някои хора на ясновидки, гледарици или магиосници при тях отиват някога чрез оплаквания има, че някои ехмеди хора някъде отиват и казват, че молете за мен и сами не молят или вярват на магии и отиват при магиосници или при ходжите и при ясновидките, гледариците и толкова са прости хората, че не разбират, че тези неща не са позволени и въобще не молят, въобще не внимават в молитвата. Това е много голяма грешка. Слава на Аллах Таала, благодарност на Аллах Таала, че в джамата Ахмадия много малко някой тук там може да има някой, другите въобще не вярват такива неща. И после мислят, че ние сме праведни хора и мусулмани. Хазрат Масих Мауд алейхи салам едно място е писале, че в Коран Карим за ислам, че ислам означава постоянността. Значи Коран Карим кръстиле името на ислама постоянността, както той е училе молитва Ихдина сиратал мустаким, сиратал лазина ан'амта алейхим, че о Аллах, води ни по правия път, пътя на тези хора, които ти си надарил своето блага. И постоянността, тази път, където човек да върви с постоянно. Затова Аллах Таала е казале, че ислам означава постоянността. На тези пътя на тези хора, които води ни по правия път, това, който постоянно върви към Аллах Таала, и на тези хора пътя на тези хора, където ти си надарил своето блага. Това е причината е, че човек мисли и каква е целта на човека, защо е създаден човек, че защото човек е създаден само заради Аллах Таала, че той да прави ибадат на Аллах Таала, той да клани на Аллах Таала. Затова поклани на Аллах Таала, че както човек е създаден заради Аллах Таала, че той да моли на Аллах Таала, той трябва да бъде само и само заради Аллах Таала. И когато той с всичките сили и с всичките органи ще бъде заради Аллах Таала и без съмнение Аллах ще възнагради на него, това означава на другите думи, че той ще включи един свят живот. И когато, ако отваряте прозорец към слънцето, тогава лъчите от слънце влизат в стаята и дават светлина. Когато човек върви по пътя на Аллах Таала и въобще няма никаква пречка между човек и между Аллах Таала, тогава една светлина влиза в човека и на него
пълни с светлина и измива всичките мръсни неща от него, мръсоти от него. И тогава казва, че този човек е свят човек. И това е да стигне, да получи това свят чист живот, това е Аллах Таала е казал, че такъв начин може да човек да прави и в този свят трябва да получи тази живот. Ако човек е в този свят е сляп, тогава ще събуди на отвъдния живот също сляп. Още по-обширно обяснение Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е дале и казале, че какви начини трябва да има, че нашия молитва трябва да бъде приета. В Ехдина Сират ал-Мустаким всички мусулмани трябва да задължени са, че да обръщат внимание. Ияка на'буду е по-велика или по-напред от Ияка настаин, затова човек винаги трябва да бъде благодарен. И това целта е слагано за Ияка настаин. Значи преди молитва трябва да гледа човек какви средства има и след това трябва да обръща внимание към молитва. Най-първо трябва да има да се поправи на себе си за своето дела, своето характер, своето качества и после да моли Ехдина Сират ал-Мустаким. Своята вяра трябва да поправи. И тези бедати, които има, които са извън ислам, са влезнали от ходжите, от хората, или лоши традиции, вие трябва да почистате от себе си от тези неща, значи тези неща, тези обичаи да не следите и после вашите дела да бъдат прекрасни чрез заповедите на ислама, тогава трябва да молите, тогава Аллах ще приема вашите молитви. Ияка набуду ва ияка настаин. Аллах Таала искале, че човек винаги да внимава с три неща. Първо характер, второ вяра и после своя характер, може да казваме. Разумете, че човек, който сили е получил от Аллах Таала, той да оправи на себе си и после да обръща към небето, който Аллах Таала даде сили, разум, акъл, органи на нашия тяло, те да използва и да се поправи на себе си, да маха слабости и после да казва, че Аллах Таала каквото сила имаше, аз съм използвал, сега ми води по правия път, защото без твоя помощ аз не може да върва на по правия път. Това не означава, че когато имате напредък да не молите, тогава също постоянно трябва да молите. Постоянно трябва да търсите от Аллах Таала. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че Ехдина Сират ал-Мустаким чрез език, чрез сърце и чрез делата трябва да показва тази молитва, че той моли тази молитва. Чрез езика, чрез сърцето и чрез всеко едно дело да лечи, тогава Ехдина Сират ал-Мустаким молитва ще бъде истинска молитва и то ще бъде прията молитва. И когато човек от Аллах Таала моли, че Аллах направи ми добър, тогава той сърмува. Тогава само една молитва има, който да уличава от всички трудности, когато човек от своя език повтори и разкаива пред Аллах Таала и труди и оправи своя характер и да бъде чист, тогава внимание да бъдат към Аллах Таала, че аз само търся от Аллах Таала и тогава той ще сърмува и това ще бъдат един вид двойни дела. Едно, че чрез молитва той труди и тогава, когато той моли, тогава той е на себе си от своя език и от своето сърце, той показва на Аллах Таала своите слабости и когато повтори пред Аллах Таала своите слабости, той сърмува и той казва, че Аллах Таала чрез тези всички слабости търся помощ, че ти ми води по правия път. И тази молитва, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, над религия и над светския живот, това всичките молитви, тази молитва е над всичките молитви. В тази молитва не е само духовността да има, това молитва е само и за света и за духовността също. Всеки човек нуждае във всеко едно
करने वाला है една професия, лекар ли е, земеделец ли е, той на всяко едно дело трябва да бъде постоянен. Ако той не е постоянен, тогава негово работа няма да върви и никой няма да казва на него, че той е добър лекар или добър земеделец. Когато Ихдина сират ал-мустаким казваме, ако земеделец е постоянен в своите молитви, в своя трудност, на своя земя, на своя работа, тогава той ще получи възнаграждение. Ако един лекар, когато върши своето учение, той е вече лекар, получил е диплома и той е трудова работа, той върши. Когато той почва да гледа пациенти, тогава той получава различни нива за сират ал-мустаким, значи за постоянността. Така също трябва да разбере своя отговорността и да бъде постоянен. И така също вие да търсите постоянността, сират ал-мустаким, значи правия път търсите към Аллах Таала също и да молите тогава, когато сте постоянни в своето дела и така да молите: о Аллах, аз съм много грешен човек и много слаб човек, води ми по правия път. И всичките нужди да търсите от Аллах Таала, защото той може да изпълни всичките нужди. Той е много добър, който много моли. Истинската добрина това е, че много молитви да правите, както преди малко съм казал. Не, че да молитва да правите, че о Аллах, реши ми проблем. Или нямате нужда от някой магиосник, или нямате нужда, че вашите молитви да бъдат прияти при ясновидки, гледарици или вашите, вие сами трябва да оправяте вашите дела и с чисто намерение, с чисто сърце трябва да обръщате към Аллах Таала и само Аллах Таала може да изпълни вашите желания, вашите мечти и той да приеме вашите молитви. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, когато това е основа на молитва на един вярващ човек и в това Аллах Таала е казал, че вие да правите Ихдина сират ал-мустаким молитва от чисто сърце. और इहदिना सिरातल मुस्तकीम जो है И Ихдина сират ал-мустаким दुआओं की माँ है е майка на всичките молитви. दुआओं की और इसमें इहदिना सिरातल मुस्तकीम की दुआ И в молитвата, в намаз, когато има Ихдина сират ал-мустаким, това е майка на всичките молитви. Когато такъв начин молите, Аллах Таала ще отвори врати на своето блага. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, селта и мисията е на човешкия живот това има, че да върви по правия път, който всеки един вярващ човек, един момин трябва да разбере това, че Аллах Таала е казал: Ихдина сират ал-мустаким, сират ал-лазина ан'амта алейхим, че Аллах води ни по правия път, пътя на тези хора, където ти си надарил своето блага. Това молитва на всяка една намаз, на всеко един ракат молиме и това е да повторят толкова пъти тази дуа. Това означава важността, величието на тази дуа. Не само като от език, като папагал да повторяте, това не е селта. Това на човек може да прави свършен човек. От човек да бъде може свършен човек, който винаги трябва да разбере това, че това е една много голямо таласъм при него, че чрез тази молитва всичките молитви може да всичките мечти може да постигне. И чрез тази молитва той ще грижи права на Аллах Таала и права на хора, който Аллах Таала е за каква длъжност е дале на човека, сират ал-лазина ан'амта алейхим, тези, които 4 нива Аллах Таала е дале на пророчеството и праведните хора и истински хора. Аллах Таала е казал, че много хора такива са, които са мислили някакви молитви и искат да постигнат някъде на много високо ниво, че хора да казват, че те са много набожни. Който начин Хазрат Мухаммад салам не използвали, това са прости неща.
Кой може да е по-велик или по-свършен от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям? Кой на когото Аллах Таала е дале съвършен пророчество и правиле на него свършен пророк. И освен него някои други неща да откривате или да създавате от себе си, това означава, че човек е отклонен от правия път. Аллах Таала не харесва такива дела. Аллах Таала е на тех е казале, че Аллах Таала е казале, че молете, че води ни по правия път на пътя на тези хора, където ти си надарил своето блага, а не на тези хора, които са наказани от Аллах Таала или Аллах Таала е гневили на тях. Затова Аллах Таала искале, че обещания Месия да подготви един такъв джамаат, както е подготвили Хазрат Мухаммад саллаллаху един джамаат, за да разберат величието на Коран Крим и величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям чрез своето дела. И после обещания Месия е казале, че Аллах Таала няма да бъде доволен и няма да стигне човек до Аллах Таала, докато той няма да върви по правия път. И тогава може, когато съществуването на Аллах Таала и на качествата на Аллах Таала и величието на Аллах Таала и характер на Аллах Таала, който Аллах Таала е показале, и всичките дела да бъдат чрез удоволствието и чрез заповедите на Аллах Таала. Аллах Таала е казале, че религия да бъде над света. И още обширно за молитва той е писале, че за молитва трябва да помните, че Аллах Таала в сура Фатиха ни учили тази дуа, тази молитва и ихдина сираtal мустаким, сираtal лазина ан'амта алейхим. Три начини трябва да внимавате. Че всичките създания от Аллах Таала трябва да бъдат пред вас в вашия молитва, да участват в вашите молитви, че о Аллах Таала на всичките, цялото човечество води по правия път. И о Аллах Таала дай на тех възнаграждение, бъде милостив към тях също. И второ място всички мусулмански народ, цял мусулмански народ. И третото на тези хора, които съществуват в джамията с нас, на тях трябва да споменаваме и те трябва да бъдат в нашите молитви. И такъв намерение цялото човечество ще влиза в нашия молитва. И това е желанието на Аллах Таала, че преди той е писале в началото на сура Раббул Аламин, който е повелител на всичките светове. После на себе си е писале Рахман, това означава милостив. И после е казале Рахман, Рахим, милосърден. Защото Рахим свързан е с вярващите хора, после е своето име казале Малик Йомидин. И това означава, че това е, че Аллах има едно, Аллах Таала е милостив към своето хора. И после има ихдина сираtal мустаким. Значи такъв начин разбираме, че в това молитва за цялото човечество Аллах Таала е слагале и това има, че човек да бъде добър към цялото човечество. И ихдина сираtal мустаким Аллах Таала ни е посочиле. इस उम्र पर तरगीब दिलाई गई है कि सही मार्फत के लिए दुआ की जावे। че истинско знание трябва да моли човек, че Аллах Таала ни е училе и е казале, че вие да молите от Аллах Таала, че той чрез своето, да показва на своето характер, своето сили и да ни прави хора, които са благодарни на Аллах Таала, и чрез неговото удоволствие има хора, които предишни народи Аллах Таала е бил доволен от тях, после те са били сляпи и после са вървили в повече, напреднали са в своите грехове и Аллах Таала е наказале на тях и те са унищожени народи от Аллах Таала. Аллах Таала е посочиле гайрил макзуби алейхим. И напред това върви, че Аллах Таала, наказанието на Аллах Таала само е на тези хора, където Аллах Таала преди е дале възнаграждение и после те не са били послушни и после
Allah Taala je na tehe nakazali. समझे कि मुझ पर अल्लाह ताला कितने इनाम Ako čovjek je kazali da misli će mnogo вознаграждение ima na Allah Taala, той трябва още повече да страхува. Значи Магзуб алейхим означава тези хора, които тези възнаграждения и беркети, които Allah Taala най-важно на тех е дале, и са после са получили тези възнаграждения и беркети и са отказали от заповедите на Allah Taala и са забравили величието на Allah Taala и са били неверници. Залин също тези хора означава, които са мислили да върват на поправия път, но нямаше знание, нямаше светлина и нямаше възможността, че те да молят постоянно и после имаше колебание и те са отклонили от истинска вяра и така също както съм казал, някои мусулмани са и такива. Те са отдалечили от правия път и са забървили със своя мисия и своя сента и те не са живели под заповедите на Allah Taala и на Allah Taala и на създанието на Allah Taala са такива закони или традиции са дали, които Allah Taala не приема. Те не знаят, че в шериат, в законите на Allah Taala само удоволствието на Allah Taala върви и лекар само може да лекува, не който не лекар може да лекува. Значи те хора сами да мислите, че колко са далече от истинска от истината. Това е превод също Карамату Садикин. От мусулманите хора има и такива хора, които са далече от правия път. Allah Taala да ни дава възможност, че ние с истинско сърце, с чисто намерение да молиме, да не бъдем от такива хора, които са получили правия път и после са колебаили и са отклонили от правия път и са развалили своя светския живот и отвъдния живот също. Allah Taala да ни да показва своето величие и винаги Allah Taala да ни дава възможност да вървиме един сирател мустаким, значи по правия път. В Рамазан месец Allah Taala е напъствал да получиме напъствието на Allah Taala и възнаграждението на Allah Taala и беркети на Allah Taala да получаваме и винаги да обръщаме внимание към Allah Taala и да молиме. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر